Гражданското наблюдение върху работата на 2 окръжни и 6 районни съдилища в Южна България е проведено през месеците март, април и май. В доклада специално е визиран случаят, за който телевизия Телекабел информира, свързан с разследването срещу районния съдия Мая Попова за причинена от нея катастрофа със съмнение за шофиране в нетрезво състояние. Проучването на наблюдаващия екип показва, че и тук е налице познатата и в други магистратури практика декларациите за конфликт на интереси на съдиите да са непълни или информацията в тях да е кодирана. Копия от аналитичния доклад от над 100 страници бяха връчени днес от координатора на проекта "Правосъдие близо до хората" Георги Милков на председателите на Окръжен районен съд Пазарджик Ивета Парпулова и Николинка Цветкова. Те получиха и благодарствени грамоти за принос в развитието на съдебната система на местно ниво и партньорството между съда и гражданския сектор. Пазарджишки окръжен съд беше посочен като образец за предоставяне на електронни услуги, а районният като добър пример в областта на детското правораздаване. В хода на гражданското наблюдение Окръжен съд Пазарджик подобри своята интернет страница, обяви председателят му Ивета Парпулова. Бяха направени някои дребни забележки към нашата страница, но ние ги приехме много сериозно и отстранихме тези пропуски още в хода на самото наблюдение. Така беше инсталиран и звуков сайт, за да може и хора в неравностойно положение, незрящи, да имат възможност да получават достъп до информацията на съда по съдебни дела, ако направят съответно запитване. Ето това е звуковата версия на сайта и в тази връзка ние успяхме да популяризираме сайта. Председателят на районен съд Пазарджик Николинка Цветкова подчерта, че са взети предвид всички направени препоръки по време на 3-месечното наблюдение, включително тези за подобряване на сайта на съдебната институция. Всъщност имаме и препоръка за превеждане на страницата на английски език, за използването и от по-широк кръг от хора, включително и невладеещи български език, за създаване на звукова версия на сайта за незрящи хора с двигателни проблеми. И по този начин смятаме, че ще спомогнем за информираността на обществото и за повишаване доверието в нашата дейност. Като още веднъж искам да подчертая, че приоритет в работата на съдиите е качеството на правораздаване и бързината, разбира се. Ръководителят на екипа, извършил наблюдението над съдилищата в Пазарджик, Георги Милков, препоръча на магистратите от Пазарджишкия районен и окръжен съд да се качат на електронните сайтове снимките, за да станат по-разпознаваеми за хората и така да покажат своята откритост и прозрачност в работата.